Ego, neki idva s kaščončeto. Absolutno. Aj, grasti. Това е другото за горачев, нали? Да. Той си му даде до вечера, бе. Тъй ли? Да. Добре. Ники! Да. Я да виж, виж къде са твоите пилите. Взимай, който ти харесва. Айде. Айде, ай, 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 да, да, да. Опа. Айде, ай, ай, тук. New Hampshire chickens live the farm. Е, там зърното има едно с кафе на глави, дай ли го? Ей го там, отгоре дете. Да. Ей го там, той е изгубен. Ето, да, да. 39, 40. Айде още едно подарък от мене. Айде, имам подарък. Айде, едно. А, така. Сега. Ей, дръжка, Ники, шо, страхотен си, бе. И как ги хващам, Сава? Браво, Ники, дай сега. Да, спокойно, бе, спокойно. Алло. Хе-хе.